Другото можем да снабдяваме страхотно сирене, професор Илия Илиев. И мед. Трябва да ти кажа, той е мед. Пчелите са молят да ходят да правят мед при професор Илиев. Някои от тях свират на кларинет. И въобще всичко е уникално. Кажете, Гъмзов. Ако правите сватби в ресторанта, имаме сватбарски оркестър. Забиваме. Сериозно ти говоря, кръщенета, свирим сватби. Всеки неща. Тоест, можем да се смети от полза. Значи, ето виж, сирене, мед. Месо. Месо нямаме. Никой от нас не гледа месо. Освен ако някой от вас не е започнал с някаква ферма да се занимава. Те първо професора започва този бизнес. Не, професора, не. Както и да е. Но ако имаш нужда от такива продукти, одобрени са ISO 9100 9001. Добре. И имаме одобрение от Министерството на здравеопазването и всякакви неща. Наистина, сериозно ти говоря. Професора прави страхотен мед. Работила си като готвач в Холандия, САЩ, Франция и България. Испания. Къде ти хареса най-много? Америка. В Америка? Да. А па са прибра тук? Хареса ми от гледна точка работа, от професионалната гледна точка. Не като живот, не като начин на комуникация с хората, когато ти живееш там. Но от гледна точка на това да придобиеш знания, да научиш нещо ново, те са незаменими. По това, с какво човек се храни, може ли му се определи характера? Да. Да, само секундичка. Иване, ти с какво се храниш? Ще има мешана скара искам аз. Добре, окей, чай, мешана скара. Това дали е съвето на гарата, бе? Забравих да кажа, че професор отглежда и краставици, гергана и корнишони. Ама сега краставиците са опасни. Там неговите не са опасни. Не са ти откъде знаеш. Чисти. Сега какво казаха в новините? Виж какво? Атаката на краставиците. Краставиците нападат, краставиците отвършват удар. Герганата не ги фаща нашите, те са специални. Специални ли са? Да, гергана. Професора гледа гергана. Да, пък Венко ще строи свинарник, нали му е комшия. До него може така да отглеждаме и свинство. Пак е екологично чисто. Ние може направо да отваряме ресторант още утре. Добре, значи ако един човек като Иван яде мешана скара, какъв му е характер? Той си Той е видимо какъв му е характер. Да, то само е видимо всъщност, дори без самата храна. Но много по... не мисля така. Много съм зъл. И злояд. Добре. Още веднъж да кажем къде е ресторанта. Христо Белчев, 29Б. Желая ти успех, ти си амбициозна и силно вярвам в тебе, в това, че ти ще направиш от този ресторант наистина нещо, което си е струвало да получиш като награда. Получаваш огромен шанс за това да направиш собствен бизнес. Навсякъде по света, където съм ходил в хубави гурме ресторанти, наистина това е било по-скоро семейен бизнес, отколкото или някакви хотелски вериги, които са инвестирали сериозно в ресторант. В ресторант ти имаш възможността да направиш нещо подобно. Стискам ти палци, защото ще се чувствам ужасно неприятно да сме ти направили такъв голям подарък и ти да се издънила. Стискам ти палци. Уважаеми зрители, може ли само да... Какво? Съжалявам, приготвила съм ти един подарък. Благодаря, това е твоя сатър. Вече няма да ти бъде нужен. Това може да бъде и като ви пропуска към... Не, той ще бъде нещо, с което ще си говоря с Кокобент. Благодаря. Представих ви Сидония! И какво казваш, Георги? Нищо лошо. Защо седиш така? Между другото ти отива, знаеш ли? Чакай, че принца сега ще... Я махни, Иване, ела махни тук тези мини еклери. Знаеш си, той гледа човек сега отгоре преди да слезе. Представи си, вижда човек, който ходи с някакъв такова. Чай да видим, кое да ти дам, бе? Ти се дай. Няма ли един път ти нещо ми дадеш? Дай. Напоследък нищо не носи, само взимаш. Уважаеми зрители, винаги ми се е искало да бъда аристократ. Спомняте си, когато аз исках да се оженя за Калина, но е взе Муню. Винаги съм искал... Извиняйте, Мунюс. Пропуснах това, което е важно. Не е Муню, а е Мунюс. А аз носих ли ние проветки с синя кръв, Евгений? Демонстрирах ли какво тече в моите мъжки вени? Лично ги носих, даже ги изпратих и казах, това съм аз, аристократ, по кръв, по душа. Искам да бъда аристократ, това го казах, но уви, аз съм наследник на стар български род от времето на траките, загубил наследственици владения заради семейни междуособици. Шегувам се.
Никога не съм бил благородник. Затова винаги, когато мога, се радвам да се докосна до аристократичния свят и аристократичния елит. Сега ще срещна, съм сериозно, Георги, гледа да ме изложиш. Ви искам от вас, Кукубент, да бъдете по-тихи от тревата и по-ниски от водата. Обратното беше по-ниски от тревата и по-тихи от водата. Няма да ръкопляска. Виж, може да приеме човека, че нещо иронично се държи, ще се разстроя, разбираш. Искаш да си излезе. Не си излизай, но стой мълчаливо. Сега ще се срещна, съвсем сериозно, с истински благородник и една българска писателка, която романизира историята на неговия род. Представям ви принц Флавио Киджи, писателката Людмила Филипова. Добър вечер, здравейте. Добър вечер. Добре дошли в България. Benvenuti in Bulgaria. Радвам се да ви видя. Sono molto lieta di Трябва ли да vederla. се обръщам по някакъв по-специален начин към вас? Mi devo rivolgere in modo qualche speciale verso di lei oppure... No, Ne. ti può Не, chiamare съвсем Sara. нормално. Ne, in modo molto normale. Perfetto. Да, Здравейте, чудесно ще много бъде. сте красива. È molto bella. Радвам се да ви видя. И аз се радвам. Благодаря за покана. Много и аз искам, деца вика, да... Може ли да не превежда секундичка? Има ли чувство за хумор? Има. Да, мога ли, защото аз малко Абсолютно. понякога се шегува. Може, нали всичко? да. Сега И може да двамата преведеш. имаме. Попитах дали има чувство за хумор. L'unica cosa che ha chiesto è se lei ha il senso dell'umorismo. Certo che ce l'ho. Da, разбира се. Spero almeno. Или поне се надявам. Не, просто не съм общувал много с кралски особи. Visto che non ho avuto tanta opportunità. С изключение на това, че аз наистина исках да се омъжа, да се оженя за царската дъщеря. Не знам дали сте запознат, но... Calina? Calina? Калина Той я познава. Вие познавате Lei Калина? conosce Калина? No, l'ho conosciuta una volta. Да, да, запознах се един път с нея. Abbiamo mangiato insieme. Обядвали сте заедно? Германия. В Германия. Вие сте обядвали, аз само съм стоял на разстояние. Lei ha mangiato con lei, io la vedevo soltanto di distanza. Fortunato. Ма тя не се ожени за човек с Però lei ha благороднически происход. sposato una persona nobile. Китин Мунюс не е от благороднически non lo so, происход. Мунюс non è di origine nobile. Не знам. Значи аз имах шанс. Ма не, вие не знаете, ма аз знам. Lei non lo sa, però lo so io, lo so io. Аз имах шанс. Anch'io l'avevo la chance. Но ме пренебрегнаха. Perché se l'è fatta sfuggire? Защо се я изтърпахте? Показвах синята си кръв. Вие знаете ли, тук съм носил едни проветки вътре с синя кръв. Показвах всичко, пренебрегнаха. Не мога да ви кажа защо. Не ме взимаха на сериозно. Вие знаете ли, че аз мога да свира на виола? Lei sa che io posso suonare la viola? Non lo sapevo. Не знае. Да знаете някой, който принц, който може да свири на виола? Не. Аз свира на виола. Освен това вдигам тежести. Освен това, мога да готвя. Вие разбирате ли какви разностранни таланти съм интегрирал в себе си, за да може да ме приеме царска дъщеря? Но отхвърлиха. Виждам, че ви е мъчно за мен. Vedo che lei soffre molto della mia storia. Tantissimo, sì. Много В страдам. Италия ли живеете? Lei abita in Italia? Abito un po' ovunque. Малко навсякъде. La Bulgaria, l'Italia, Между l'Inghilterra. България, Италия, Великобритания. А харесва ли България? Le piace in Bulgaria? Molto. Много. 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 Да. Защо не се пренесете и си живеете тук? Perché non viene a vivere qui in Къде Bulgaria? тук? Io vivo anche in Bulgaria. Ma аз и тук живея. Наистина ли? Ma sul serio? Sì. Да, да. No, non tanto, so, un mese, 2 mesi all'anno, ma... Поне месец-два в годината, не през цялото време. Значи знаете, че бодигарда на царя стана министър-председател? Quindi lei sa che il bodyguard del nostro re, ex re, è diventato il primo ministro di Certo Bulgaria? che lo so. Да, знам, разбира се, че знам. Io ho seguito tutta la Аз vita politica bulgara da 15 anni a questa от parte. 15 години следя плътно политическия живот в 15 България. anni che vengo... От 15 години В идвам в Италия България. възможно ли е подобно нещо? In Italia è possibile che Бодигарда на Берлускони да стане министър-председател. Diciamo per esempio di Tutto è Berlusconi possibile. всичко е In Italia възможно. poi- О, in в Italia Италия tutto è напълно, possibile. абсолютно напълно е Anzi, възможно. pure Даже peggio. мисля, че и по-лоши неща могат там. No,
Pedro, no, non lo conosco. Не го познавам, не казвам по-лъжно. Не, в смисъл, вие го казахте много ясно, няма нужда да сте дипломатичен. Няма нужда. Попаднал сте на място, където може да сте откровен. Факта, че казахте и по-лоши неща стават, значи това е лошо нещо. Нали, ние го разбрахме, веднага го разбрахме, без въобще да... То не е лошо, то е трагично, това е друг въпрос. Non è una cosa brutta, è tragica. Разбира се, че не, разбира се. Ма вие вече го казахте. Naturalmente non è tragica, l'ha detto anche lei. Шегувам се. Шегувам се, но ти не го превеждай. Това въобще не се шегувам. Така, от днес книгата ти, Людмила, Аномалия, е вече на българския пазар. Какво да очакват читателите? Има ли мистерии, загадки с неочакван край? Въобще, защо реши да напишеш тази книга? Ами има. Според мен историята е доста интересна, особено връзката между събитията, които съм описала. Базирана е на действителни събития и съвсем накратко, ако трябва да кажа, тя миксира най-голямото откритие на Нютон, за което светът почти не подозира. Един от най-големите проекти на Пентагона за следващото ниво на интернет или така наречената мозъчна мрежа. Това е съвсем реално, много интересен проект. И историята на фамилия Киджи, в която главен герой е прототипът на принц Флавио Киджи. И връзката между тях е невероятна. Как се запозна с принца? Идеята дойде от една журналистка в Италия. Как се запозна с нея? Много интересно. Как? Между другото, това не сме го казвали никъде. Дай някакъв опит и аз искам запозна с някоя принцеса. Никъде не сме казвали точно как сме се запознали. Добре, а как се запознах? И той не помни. Аз го питах. Запознахме се в един самолет. Един самолет? И наплей. Всъщност, след като една година ние си обменяме имейли и общуваме, и аз му разказвам историята на сюжета и го моля да се включи в романа, той прие. И ме покани в Рим, за да може да му разкажа по-подробно за книгата и да започнем работа. И ми каза, аз вероятно ще пътувам от Румъния или от България, но аз отивам в Рим да се срещна с него. И седа в самолета, до мен има един ужасяващо пиян човек. Не. И... Don't worry. No. Don't worry. И стюардесата казва, Флавио Киджи. И човекът пред мен се обажда и казва аз. И се оказва, че всъщност в самолета има един човек, който създава много голями проблеми, който е пиян и е седнал на мястото на принц Флавио Киджи, който случайно е трябвало да бъде до мен. Но той е пред мен. И реално от самолета вече започнахме да си общуваме. Аз казах, аз съм Людмила, идвам при вас и така. Аз сега летях до Англия, седях до една дебела шотландка. Добре, каква е тая съдба? На теб ти, самолета ти да седнеш до принц, а аз до една дебела шотландка, която тежеше около 200 килограма. Бях с моите колеги сценаристите, просто ме скъсаха, разбираш. Единия каза, че всяка възраст си имала трепети и въобще беше... Но на мен ще ми се падне дебела шотландка, на тебе принц. Не винаги ми се случва. Имала не винаги. То един път да ми се случи. Може да е била някоя... Това може да е някой женски шотландски боец. Някой дебел женски шотландски боец. Както и да е. Кога е премиерата на книгата? Ами реално днес. От днес. Добре, очакваш ли успех? Тази вечер. Надявам се. Поне за мен. Между другото, само да кажа, от тази фамилия Киджи са 4 папи. Сикс IV, Юлий II, Александър VII и Албани. Папа Юлий II възлага на Микеланджело да изрисува Сикстинска